Здравейте хора, отдавна не съм снимала, реших да снимам едно видео, бях ви казала вече с човек до мен, само че нещо се прецака видеото, така че моля да ме извините. Така, ето го моето каланхо, едното от минитата, които имам. В момента ги поливам. Ето го другото, което е по време на цъфтеж. То се изпи водичката, милото, почти. Ето го другото. Да. И то си пие водата. Ето го и другото. Ето. И то се развива доста добре. Ето виждате тук вади листенца нови издънки. Така че добре, харесваме. Не е в окаяно състояние. Добре, развива се. Искам да ви покажа тези маници. И шанса да се вкоренят е доста голям. Виждате колко са дебели саксиите. Ето ги бях пуснала за продажба. Тази е по-плитка. Но и те доста добре се развиват. Ето ги. Ето. Ето това също е за вкореняване. Така че... Но искам да обърнем внимание на това. Това как го накарах... Ой, то какво е милото. Бях го полила доста време, сега като го полия вече ще се оправи. Това как е? Това му е твърде лесненца, браво. Как да разбереш едно растение, че има проблем? Това ме дразни. Листата му стават меки. Извинявам се. Когато едни листата на каланхото стават меки, значи или е много сухо и иска поливане, или е приполято. Ако почвата е много суха, значи иска поливане. Ако почвата е мокра и листата са меки, значи е приполято, спрете да поливате. Това са вариантите да осъзнаете, че едно растение има нужда от почивка. Сега. Така. Това в момента, с което ги поливам, така ще изливам водата. Ще обърна чинийката. Тук ще изливам, виждате другата чинийка. И ги оставяме така винаги да се изсидят. Никога не ги оставям в самата... Ето така. Оп. Ето, виждате ли? Никога не ги оставям в самата вода, защото ако ги оставите, ще стане красота, ако ме разбирате. Сега това ще го оставя тук. Това ще дойде тук. Ето така ще са чинийките. И това тук. Ето ги. Четирте за поливане, за изцеждане. Като цяло ще ги подрежа. И това нещо сега ще го подрежа с другото. Тъй като те са вече много високи стават, а пък аз целта ми е да стават гъсти, те са високи и виждате, че тръгват на една страна да растат. Пък целта е да растат, аз и затова това го подрязах. Помните ли, едно голямо беше, ще оставя тук снимка, за да може да не стават високи, а да стават хем гъсти, хем като бонзайчета такива. Ето ги, вижте ги тези. Ето другите каланхота, това са на съндъчетата, дето ви ги показах, вижте бобките вече почервеняват. Тук също излизат. Оп. Ето и тук излиза нещо, така че се развиват правилно. Ето го това голямото, дето го бях подрязала, долу за забърздалите. Ето го другото, което пак ви го показвам, само че в публикации. Тук сега ще ви покажа едното забръздал каланхо. Вижте го вече за какво става въпрос. Ето го другото забръздал каланхо, то вече. Ето. Развиват. Нека да не се развиват. Ето още едно и още едно.